От кога си мечтаях да пътешествам край Дунава и по тайните кътчета на поречието му, с неговите римски крепости, рибарски сълца и гледки към синевата. Потегляме на север, смятаме да се движим по трасето Видин-Никопол. Преходът ще ни отнеме 3 дни. На път за Видин решаваме да разгледаме едно почти непознато на туристите място – Албутинския скален манастир. Първото нещо, което когато дойде човек тук, което вижда, това е този параклис. Да видим дали е отворен. Се в най-северо-западната част на България, на 23 км от Дунав. Виждаме самият Албутински манастир, там горе. Думата Албутин идва от името на едно село, село Албутин, което е се намирало тук на това място, но което вече не съществува. В регистрите за него датират сведения от 1560 година. Килиите са издълбани във варовика на височина 25 метра над река Тополовец. Тези камъни са пропити с мъдрости до столепие. Това е един мащабен комплекс от скални ниши, които са били с килии. Те са били издълбани от монаси учелници. Повярвайте ми, от тук се открива фантастична гледка надолу и към усрещните хребети. И напред към Видин и към Дунава. Нашето пътешествие ще започне не къде да е, а от Видин и по-точно от замъкът Баба Вида. Най-добре запазения средновековен замък по нашите земи, той е най-стария и се намира на най-големия завой на реката. Средновековният замък е издигнат на мястото на римската крепост Бонония. Настоящият му облик е от 14 век. Невероятно! Пясъчен плаж, вода и небе. Все едно съм на море. Тук има обособени изложбени площи. Има и открита сцена, където всяко лято се провежда зрелищен оперен фестивал. Те го наричали Иструс, а древните гърци вярвали, че е брат на Нил. Дунава излъчва тайнство и покой. Някъде тук, близо до село Арчар, са разпилени останките от римския пристанищен град Рациария. Част от останките са опаковани, което е добре. Може би възнамеряват да ги възстановят в по-късен етап. По време на Римската империя това е бил един от най-бляскавите пристанищни градове. Всеки дунавски град е красив по-своему. Това е пристанището на Лом, а ние в момента се намираме в градската градина. Както всички край дунавски градове, и Лом си има една чудесна, безкрайна градска градина, която се движи по протежение на реката и хората се разхождат, включително ловят и риба. Ето ни в Козлодуй. Атомното сърце на България ни посреща така. Изпитвам вълнение, защото за пръв път ще видя корабът Радецки. Тук Ботев и четата му слизат от кораба и просълзени целуват българската земя.
детски ме чака, облян в слънчева светлина. Само че днешният кораб не е автентичният параход от историята, а неговото шарено копие. Да си призная, малко съм разочарована. Сегашният Радецки ми мяза на съвременно увеселително корабче. Липсва ми пътината на времето. Отправяме се към Оряхово, един от най-бедните български градове. Този печален факт обаче не може да ме откаже да го посетя. И не съжалявам, защото градът си има своя чар. Ето, например, как изглежда центърът му. Като в Португалия. При Оряхово българското поречие на Дунав достига една от най-високите си точки – 226 метра. Нашият бряг, ние сме привилегировани с това, че той е висок. Ако видите отсреща, са повече мочурища. Край града попадаме на стара крепост от 9 век, наричат я Камъка. Цялото българско поречие на Дунава е усеяно с стари крепости, повечето от които са разрушени и забравени от времето. През 14 век крепостта край Оряхово е превзета не от кого да е, а от самия граф Влад Цепеш, известен като Дракула. От Камъка се открива километрична панорама към Дунава и към един остров, който не е ясно кой. Колкото по-наисток се движим по Дунавското крайбрежие, толкова пейзажът става по-див. В село Гиген сме резервирали нощувка в единствената къща за гости в околията. Чакате да се излюпят пиленцата? Днешния ден гледам още яйца има там. Мястото е приказно. Нашият домакин Чичко Величко е обособил малък етнографски музей. Това е Рогоска от Царевична шума. А в Гиген имаше цех за такива папурени изделия, чантички. От папур. Тук си край Дунава събере, имаше цех. Обаче на времето сега няма нищо вече. Кво има тука? Това са носии народни, това са женски. Това се казва вълник. Връзките. Опа. Така, отзад отпред се слагат поли. Облича се тая риза, върху нея вълника. Ето ги престилките. Това е с сърма, с пендарите тук. Чичко Величко посреща гостите си с ароматна домашна ракийка и вкусна екологична храна от стопанството. Край село Гиген се намира устието на река Искър. Наблизо са разпръснати руините на римския град Улпия Ескус, основан още през първи век. Това е храмът на Фортуна, една от най-емблематичните сгради в древния римски град. Но от някогашните му внушителни сгради, украсени целите в зелен мрамор с бели изваяни колони, е останал жалък спомен. Денят неусетно се изнизва. Искаме да го изпратим на брега на Дунав. Най-подходящото място е близкото село Байкал. То си има чудно пристанище. Има си и рибарска хижа, както и няколко бунгала. И още една забележителност си има. Паметникът Септемврийци, посветен на група комунисти, избити и изхвърлени в мътните речни води. С Богом, летен ден!
пореден ден от нашето крайдунавско пътешествие. Пътуваме към най-панорамното дунавско село – Сумовит. На влизане питам един човек къде се открива най-хубавата гледка. Последвайте ме отговорът му. Ето я и нея, синята лента на тихия Дунав, а отсреща – румънския бряг. Ето, там виждаш ли нея дървета? Там е пътя за Никопол. За да излезем на шосето за Никопол, трябва да минем по този черен път над реката. Ужас! Имам чувството, че всеки момент ще се катурнем в страни. Половин час по-късно се разхождам долу, край реката. Искам да разгледам скалната църква Свети Стефан. Издълбана е от монаси още през 3-4 век. Това са първите векове на християнството. Малко е стръмна и рунлива пътечката към входа, но пък си струва гледката. Само на километър от скалната църква се намира Никопол. Захвърлен на ръба на България, град с меланхоличен чар. Отправяме се към емблемата му, Шишмановата крепост. Но какво се оказа? Крепостта е затворена, а портата е залостена. Добре, че срещнахме добри хора, които ни казаха, че трябва сами да си отворим крепостта, като малко повече натиснем врата. Дай да видим дали мога. Иван Шишман прекарва тук последните си дни, преди да бъде заловен и обезглавен от турците. Днес тази историческа светиня е забравена. Но долу кипи живот. А отсреща се очертава химическият завод на румънския град Турну Магурееле. Тук Дунав е необятен. Необятна гледка. Това е гледка на 180 градуса. Тук свършва нашето пътешествие, наситено с толкова много впечатления. Довиждане, Дунаве! Ще запазя завинаги едно топло местенце в сърцето си за теб.